Над 1000 деца от училища и социални институции от Стара Загора сътвориха с телата си най-голямата усмивка пред централния вход на МОЛ галерия Стара Загора в събота преди обед. Мащабната проява събра много граждани, запазили детския дух в себе си, които с ентусиазъм се включиха в инициативата, посветена на Международния ден на детето 1 юни. Нейни организатори бяха община Стара Загора, GTC и МОЛ галерия Стара Загора. Най-голямата усмивка е част от националната кампания "Усмихнатите деца на България" на Съвета на децата към Държавната агенция. Целта е да докаже, че на 1 юни българските деца са неусмихнатите млади хора в Европа. Проявата е включена и в специалната програма на община Стара Загора "Стара Загора – Европейска столица на културата 2019 година". Лично негово превъзходителство посланика на Израел Шаол Камиса Рас аплодира най-голямата усмивка, сътворена от децата на Стара Загора, а всички участници по традиция получиха и подаръци от МОЛ галерия, брандирани тениски с надпис "Аз обичам МОЛ галерия Стара Загора", рекламни, тетрадки, ключодържатели и химикали. Пъстроцветни балони гарнираха празничния детски ден, завършил с посещение на най-новата уникална експозиция в МОЛ галерия Стара Загора "Душата на океана". Повече за нея разказа заместник главния редактор на списание National Geographic България Татяна Григорова. Не само за първи път в Стара Загора, а за първи път в България National Geographic, разбира се, в партньорство с GTC Group и МОЛ галерия, започва реализирането на един проект, който ще продължи 2 години. Той е транснационален проект на изложби на National Geographic, в който са включени още 5 европейски страни. Изложбите са 5 тематично и те ще бъдат показвани една след друга в 2 български града, като започваме с "Душата на океана", така поне от National Geographic са нарекли тази колекция, за да се потопим, както и тук са направили толкова оригинално в мола, един аквариум, в който всички днес, децата на 1 юни, а и всички гости и жители на Стара Загора да могат да се насладят на красивите кадри. Експозицията е със свободен вход, подредена е на второ ниво на МОЛ галерия Стара Загора, ще остане отворена за посещение до края на юни.